Здравейте, уважаеми читатели на сайта Кота Спорт. Намираме се на футболното игрище R5 в бургаския комплекс Изгрев. Наскоро цялата база беше дадена на концесия на спортен клуб Локомотив Бургас, чийто представител и президент е Ивайло Нейчев. Съоръжението беше дадено на концесия за срок от 30 години. Вече се вижда, че по него се работи интензивно и предстои тотална реконструкция, тотална промяна. Ще бъде подменено тревното покритие с изкуствена трева, последно поколение, белгийска трева, заимствана от най-добрите образци в последните технологии, свързани с този бранш. Тревата вече е поръчена, чака се всеки момент да пристигне в България и в Бургас, разбира се, и ще бъде поставена тук на терена. Ще бъдат подменени и вратите, нови, по-модерни. Чака се и тяхното пристигане. Самите врати са с по-големи размери. Подменя се оградата, ще бъдат подменени и изградени изцяло нови съблекални. Планира се и малък търговски обект да има на територията на комплекса. Въобще като цяло предстои едно много сериозно модернизиране, за да бъде предоставена базата след това за ползване на нуждите на футболни клубове, на аматьори, на детско-юношески школи и на всички, които имат нужда от услугите на подобен тип спортен терен. А както се очертава, самият терен ще бъде на ниво. А искам да добавя, че ще бъде подменено и поставено също така и ново осветление, което допълнително ще помогне за провеждането на пълноценен тренировъчен процес, разбира се, на футболни срещи, а защо не и на футболни турнири. Самото място тук в комплекс Изгрев, самият терен R5, вече има своята популярност сред футболните среди у нас в Бургас. А с новите реалности, с реконструкцията и новата функционалност, той ще придобие още по-сериозни измерения. Очаква се терена да бъде готов до един месец, като това ще стане ясно и оповестено по най-подходящия начин.